Япония е изправена пред политически сътресения. Водещи световни лидери в областта на финансите и технологиите се срещат в Саудитска Арабия. Боинг планира увеличение на капитала с над 15 милиарда долара. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Япония е изправена пред политическа нестабилност, след като управляващата коалиция не успя да получи мнозинство в парламента за първи път от 2009 година насам. Това доведе до надпревара между двата основни блока за съставяне на правителство. Играта на министър-председателя Шигеро Ишиба да свика пресрочни избори се провали. Избирателите наказаха управляващата либерално-демократическа партия след разкритията от миналата година, че членовете на партията системно не са декларирали дарени от поддръжници. Преброяването на гласовете от обществената телевизия показа, че ЛДП и Кумейто имат общо 215 места, което е по-малко от необходимите 233 места за мнозинство в долната камера, а повече от половин дозина други партии си поделят останалите 250 места. Основната опозиционна конституционно-демократична партия на Япония си е осигурила 148 места, съобщи телевизионният оператор. Йената спадна до 3-месечно дъно, отслабвайки с около 1% спрямо долара, а японските акции поскъпнаха поради перспективата, че всяко коалиционно правителство ще трябва да изготви голям план за разходи, за да подкрепи икономиката. Резултатите повдигат и въпроси за бъдещето на Ишиба, който пое властта на 1 октомври, след като едва спечели вота за лидер на ЛДП. Саудитска Арабия ще бъде домакин на водещи световни лидери в областта на финансите и технологиите тази седмица. Инициативата за бъдещи инвестиции, известна като Давос в пустинята, има за цел да насърчи амбициозната визия 2030 на престолонаследника принц Мохамед бин Салман, план за икономическа трансформация на стойност трилион долара, който цели саудитската икономика да излезе извън зависимостта от петрола. Важни фигури, като главния изпълнител директор на Goldman Sachs Дейвид Соломон, Джейн Фрейзър от Citigroup и Лари Финк от BlackRock ще се присъединят към технологични лидери като Рут Порът от Alphabet и Шолчо от TikTok. В програмата на срещата на върха се подчертава стремежът на Саудитска Арабия към технологии, изкуствен интелект и алтернативна енергия, включително ангажимент за 10 милиарда долара за производство на водород и потенциален фонд за изкуствен интелект на стойност 40 милиарда долара. Уолл Стрийт и Силиконовата долина все повече се насочват към богатия на петрол близък изток, тъй като ликвидността става по-строга в други части на света, особено в Китай. Самата Саудитска Арабия разполага с почти 1 трилион долара суверенно богатство, въпреки че престолонаследникът иска титаните в индустрията да спрат да разполагат тези пари в чужбина. Саудитска Арабия продължава да напредва и ще обяви сделки на стойност над 28 милиарда долара, а големи международни фирми искат да установят присъствие в региона. Боинг планира да започне набиране на капитал още днес, което ще помогне на изпаднали в затруднение производител на самолети да увеличи ликвидността си. Това твърдят запознати с въпроса. Според тях компанията смята да набере над 15 милиарда долара, като сумата може да нарасне в зависимост от търсенето. Съветниците на Боинг са набелязали потенциални инвеститори за предлагането. Сделката вероятно ще включва акции, както и дълг, който може да бъде превърнат в капитал. На 23 октомври компанията получи разрешение от Комисията по ценни книжа и фондовите борси на САЩ да продаде до 25 милиарда долара собствен капитал и дълг, ход, който може да помогне на Боинг да избегне понижаване на кредитния си рейтинг до джънк. Продажбата на акции на стойност 15 милиарда долара би била най-голямото предлагане на акции, откакто SoftBank Group продаде част от дела си в T-Mobile US през 2020 година, сочат данни събрани от Bloomberg.
Боинг се нуждае от вливане на капитал, за да запази инвестиционния си рейтинг и да финансира евентуалното си възстановяване от стачката, която продължава вече седма седмица. Акциите на американския производител на самолети се сринаха с повече от 40% тази година, а днес цената им спадна с 0,9% в предварителната търговия в САЩ. На пазарите се усети облекчение след ответните удари на Израел срещу ирански петролни съоръжения, които бяха избегнати. Суровият петрол поевтиня, цената на облигациите се понижи и акциите поскъпнаха, тъй като търсенето на убежища намаля в началото на тази решаваща за инвеститорите седмица. Иран заяви, че петролната му индустрия функционира нормално след израелските атаки срещу военни обекти в страната. Това доведе до известно намаляване на геополитическото напрежение, тъй като пазарите се подготвят за седмица, изпълнена с корпоративни отчети и ключови икономически данни, наред с приближаването на президентските избори в САЩ. Петролът поевтиня с повече от 5% и цената на златото също се понижи. Израелският чекел укрепна най-много сред около 150 валути, проследявани от Bloomberg. Фючерсите върху капиталовите индекси сигнализираха за възстановяване на Уолл Стрит, след като S&P 500 отбеляза първия си седмичен спад от 7 години насам. Доходността на 10-годишните съкровищни облигации се повиши с около 4 базисни пункта до 4,28%, докато показателя за долара беше стабилен. Стойността на индекса Stoxx 600 Europe 6 се повиши, акциите на компании от луксозния сектор бяха сред водещите печеливши компании по отношение на индекса, докато най-големите енергийни компании натежаха върху измерителя. За една година в България има отлив на 77% от чуждестранните инвестиции. Съседните ни страни ни изпреварва значително в развитието на бизнес средата си. Това заяви в предаването Бизнес Старт доцент доктор Щерьо Ножаров, преподавател в УНСС и икономически съветник в БСК. Статистиката на БНБ показва, че имаме срив на преките чуждестранни инвестиции с 77%. За какъв период? Спрямо миналата година, т.е. периода септември тази година, спрямо септември миналата година, за едногодишен период 77% срив на преките чуждестранни инвестиции. Това е видимо, множество големи инвеститори от България, поне трима напоследък се изместват, но това е само върха на айсберга. Още малко данни за Румъния. България има въглероден интензитет, който е три пъти по-голям на икономиката, което силно влияе. Значи цените на квоти бяха 90 евро, да, сега малко са спаднали до около 70, но това силно влияе. Също румънския енергиен интензитет на икономиката е 60% само от нашия. Тоест те вече достигат средните европейски нива. Такава трябва да е насоката и на нашата икономика. Реално тепърва ние трябва силно да преструктурираме енергийния и въглеродния интензитет на икономиката. Също, гледайки доклада на Марио Драги, мисля, че българските политици също не са си направили изводи. Ние тук говорим какви кръпки на бюджета трябва да направим, за да платим една заплата в публичния сектор или друга заплата в публичния сектор. А в доклада на Драги се говори за генеративен изкуствен интелект, развитието му в Европейския съюз, за космическа индустрия, за високотехнологична фармация, а при нас високотехнологичния сектор в икономиката прекосили 12%, което е отчаяващо, всичко друго добивна, преработваща и така нататък, нискотехнологична промишленост. Тоест няма стимули за инвестиции с високо добавена стойност в българската икономика, докато останалите икономики в ЕС вече отиват в реално в 21 век. Нашата икономика стои в 20.
ЦСКА е готов да се раздели с Матиас Фаетон през зимата срещу сумата от 2 милиона евро. Такава цена са поставили от Борисовата градина на Национала на Гваделупа, за да могат да покрият голяма част от разходите, направени по него. Според запознати, сумата, която французите са поискали за крилото, е в размер на 1,5 милиона евро, които се плащат на траншове и дори все още не са изцяло покрити. Това трябва да стане до края на годината. Заплатата на 24-годишният Фаетон е около 30 000 евро на месец. За момента не се е намерил клуб, който да удовлетвори финансовите претенции на ЦСКА. Това беше по-важното за този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.